Роман е авантюристът, а господин Русо е борецът, което значи, че съм детективът. Хей, разреших първия си случай! Добре. Според това във всяка стая има пъзел. Сглоби го и ще намериш част от загадка. Реши я и ще победиш. Звучи забавно. Успокойте се всички, майсторът е тук. Ще ни измъкна за 0 време. Вижте тези картини на карти. Ето, едната е празна. Какво правиш? Поглаждам брада, за да помисля. Работи ли? Всъщност не. О, разбрах. Всяка колона е покер ръка. Горната е най-високият стрейт Бродуей. Тук е фул хаус, дами върху двойки. Не знаех, че играеш покер. Нито момчетата, които бих в колежа, затова нямам студентски дълг. Последната може да е Royal Flush, но царят липсва. Явно трябва да го намерим. Открих! В шаха има цар! Намери го, майсторът! Само победителят става майстор. Значи, това е първата ми победа. Майсторът. Буква плюс салам. Първата загадка е... Вратата към кухнята се отвори. Следващата... Загадка е вътре, каза го първа, майсторът! Добре, Русо, слушайте. И Уинтър. Втората загадка трябва да е тук някъде. Кой те направи шеф? Аз съм майстор. Кой друг да е шеф? Мамо, Били повтаря, че тя е майсторът. Никой не е майстор. Още не. Мамо! Престанете! Трябва да ви разделя. Уинтър, Роман, Майло, вие потърсете горе. Били, оставаш тук с нас. Тогава как ще се присмивам на Роман? Няма, за това ви разделям.